Представи си, че цял живот са ти казвали нещо за теб, което всъщност не е напълно вярно. Казвали са ти си зодия Лъв, ти си зодия Рак, ти си зодия Водолей, без значение. Но има една истина, която почти никой не ни казва. Истина, която променя напълно начина, по който гледаме на астрологията. И на самите себе си всъщност. Истината е, че ти не си една зодия. Ти си всички 12. Да, всички 12 зодии. Вътре в теб живее целият зодиакален кръг. И ако човек се определи само като една зодия, той всъщност се вижда само като една 12 от това, което всъщност е. Днес ще говорим за нещо много по-дълбоко. За астропсихологията. И за това, защо истинската задача на човека не е да бъде една зодия, а да си припомни целия зодиак вътре в себе си. Всички, Овен, Телец, Близнаци, Рак, до Риби. Всички тези енергии съществуват вътре в теб. Истината е, че зодиакът не е списък от личности. Зодиакът е пълният спектър на човешкото съзнание. И всеки човек е роден с този пълен спектър вътре в себе си. Ние сме една зодия, ние не сме една зодия, ние сме цялото колело. Кръгът на човешката цялост. Нека си представим нещо много просто. Представи си, че ти си един кръг. Един завършен кръг. В центъра на този кръг си ти. Истинският ти аз. Когато си в центъра на кръга, ти си центриран. Ти си в баланс във всяка една сфера в живота си. Ти си в контакт с себе си. Но в момента, в който започнеш да се идентифицираш само с една част от този кръг, в случая една зодия, ти започваш да се отдалечаваш от своя център. Например, когато човек казва аз съм зодия Водолей или аз съм зодия Скорпион, той всъщност казва нещо много по-дълбоко, без да го осъзнава. Той казва, аз съм една 12-та част от цялото. Но човекът не е една 12-та. Човекът е цялото колело. Когато се определим само като една част, ние започваме да живеем в една много финна илюзия. Илюзията, че сме нещо ограничено. Илюзията, че сме само един архетип. Илюзията, че сме само един тип енергия. Но душата на човека не е ограничена до една енергия. Тя съдържа всички архетипи на живота. Зодиакът е карта на човешкото съзнание. Ако погледнем зодиака по-дълбоко, ще видим, че той не е просто 12 знака. Той е 12 фундаментални енергии на живота. 12 начина, по които съществува човешката психика. 12 начина, по които душата преживява света. Овенът е импулсът да започнеш. Телецът е способността да създадеш стабилност. Близнаците са любопитството на ума. Ракът е нуждата от емоционален дом. Лъвът
е силата да сияеш и да бъдеш видян. Девата е стремежът към развитие и усъвършенстване. Везните са способността да създадеш хармония с другите. Скорпионът е силата на трансформацията. Стрелецът е жаждата за истина. Козирогът е дисциплината да изкачиш планината. Водолеят е визията за бъдещето ни, а рибите са връзката с безкрая. Всички тези енергии са части от човешката душа и всичките живеят вътре в теб. Личната карта. Твоята уникална вселена. Всеки човек има своя астрологична рождена карта. И тази карта има 12 домове. 12 сектора на живота. Всеки дом е една област от нашето съществуване. Нашата идентичност, нашите ценности. Да, първи – нашата идентичност, втори – нашите ценности, трети – нашата комуникация, четвърти дом – нашият физически дом, пети – нашето творчество и как го изразяваме, също така и романтика. Шести дом е нашата работа и ежедневие. Седми дом са нашите отношения и партньорства. Осми дом са нашите кризи и трансформации, през които преминаваме. Девети дом са нашите вярвания и нашата философия. Десети дом е нашата кариера и изобщо публичната ни същност. 11 дом са нашите мечти. И 12 дом е нашата духовност, нашето подсъзнание, нашата по-дълбока същност. И във всеки от тези домове живее една енергия. Има някакъв знак във всеки един дом. Има архетип във всеки един дом. Затова ние не можем да бъдем само една зодия. Защото животът ни е съставен от много различни измерения. И всяко измерение изисква различна енергия. Понякога трябва да бъдем смели като овена, примерно. Друг път трябва да бъдем стабилни като телец. Трети път пък трябва да бъдем любопитни като близнаци. Понякога трябва да бъдем и дълбоки като скорпион. И понякога просто трябва да се отпуснем в потока като риби. Как се появява дисбалансът? Когато човек развива само една част от себе си, се случва нещо много интересно. Животът започва да му показва липсващите енергии чрез други хора. Ако ти не живееш своята смелост, ще срещаш хора, които те провокират. Ако не живееш своята дълбочина, ще срещаш кризи в живота си. Ако не живееш своята независимост, ще срещаш ситуации, които те принуждават да се освободиш. Вселената има един много интересен начин да ни върне към цялостта. Тя ни показва неразвитите части от нас самите. Понякога чрез хора, понякога чрез ситуации, понякога чрез кризи, но винаги с една цел – да ни върне към целостта. Пътят към центъра. Истинската астрология не е просто каква е моята зодия. Истинската астрология е път към центъра на кръга.
към това място вътре в теб, където всички тези енергии се срещат, където овенът и рибите не са врагове, където скорпионът и везните не се противопоставят, където козирогът и стрелецът могат да съществуват заедно. Това място е центърът на съзнанието. И когато човек започне да опознава всички тези енергии в себе си, започва да се случва нещо много красиво. Той започва да се приближава към истинското си аз, към истинското себе си. Ти не си само една зодия. Ти си смелостта на овена, стабилността на телеца, любопитството на близнаците, сърцето на рака, светлината на лъва, мъдростта на девата, хармонията на везните, дълбочината на скорпиона, истината на стрелеца, силата на козирога, визията на водолея и мистерията на рибите. Ти си целият зодиак. И когато започнеш да осъзнаваш това, се случва нещо много важно. Ти спираш да се определяш и започваш да се опознаваш. Истината е, че астрологията не е етикет. Тя не е нещо, което трябва да те постави в кутия. Тя е карта. Карта на съзнанието ти. Карта на човешката душа. И когато започнеш да гледаш на зодиака по този начин, започваш да виждаш нещо много интересно. Всеки знак, който срещаш в живота си, всъщност ти показва част от самия теб. Всеки човек е огледало. Всеки знак е врата. И когато започнеш да развиваш всички тези енергии вътре в себе си, ти постепенно се връщаш към този център. Към онова място, където не си просто овен, не си просто скорпион, а си цялото колело. И това е моментът, в който човек започва истински да се опознава. Защото в крайна сметка ти не си една зодия. Ти си цялата Вселена, преживяваща себе си чрез тези 12 архетипа. Така че, помисли си от сега нататък, кой всъщност си ти? Не е случайно за това, когато чуеш примерно някакъв хороскоп или някаква информация относно само една зодия, затова често хората казват, аз не съм това не се определям като това, което чувам. Да, това е защото ти не си само една зодия. И във връзка с това искам да ти кажа, че аз изготвям астрологични рожденни карти по много по-различен и специален начин, така че можеш да ме потърсиш, за да мога да ти направя такава рожденна карта. Благодаря ти, че беше тук отново. Ако не си се абонирал, направи го, ще ти бъда много благодарна, за да можеш да ми помогнеш да развия този канал и да могат все повече хора да достигнат до него. Тепърва ще чуваш много интересни неща тук, така че следи ме. Благодаря ти, че беше тук.